Не я притеснявай, тя започва. Айде бе, ако го объркаш много важно, карай. Не я притеснявай излишно. Български дух. През времето пътувам с колесница. Руините са мое вдъхновение. Градено от мъжката десница е вечен знак на всяко поколение. Преслав граден камък върху камък, духът ни български е там вграден. През вековете той е жар пламък на българския род благословен. Кой народ с писменост се слави? Кой с стремората ще граничи? Щом Симеон Велики се изправи, Византия пред него коленичи. И мисля си, велик народ е този, който с духа живее. Дори смирен да е пред ятагана, той като феникс пак ще оцелее и ще бие своята камбана. Мъдрецът мъдро слово е написал: добре да живей, човек умира, но животът винаги ще има смисъл, щом българският дух у нас извира. Браво! Чакайте! Не съм